на модна къща Тонена кане на сцената госпожа Стойка Хаджиранов, главен дизайнер на модна къща Тонена. На модна къща Тонена обявявам номер 16 Габриела Калчева. Победителката получава дизайнерска рокля с марка Тонена, както и много други подаръци. Аплодисменти, дами и господа! Дами и господа, уважаеми гости, за да обяви лице на Сара Пен, кане на сцената